Добър вечер. Часът е 3 часа през нощта, впрочем 2 часа. Впрочем 2 часа започва нощта над нощта. Нощта над нощта. Съвременен, искам да ви кажа какво значи съвременен. Съвременен. Съвременно. Съвременно. Съвместно, съвременно, съвременно, съвременност, съвременен и съвременни сме ние, и съм съвременен аз, и съм моята работа, и моите мисли, и моите въжделения, и моите мечти, и моите деца, и моите приятели са съвремени. Тогава, когато се менкаме със светлината, т.е. с природата. Айде ще го кажа по-кратко, по-ясно, така съвсем понятно, Бог. Съвременността се характеризира с може би само човекът може да бъде съвремен, защото той има качеството, като чест твоята, казал съм го вече, да се менкаме с него. Т.е. да се застигаме, да си доставяме съвременни неща, съвременни. Съвременността е такъв прием, такъв занаят, такъв начин, такъв артистичен, метален, такъв ментален Бог, т.е. истина, т.е. съвремие, че може да се меним. Значи менкането не е да се смениш. Не може да се смениш. Ти си гост на пода един. Ти си Господ един. Един си, не може да се мениш. Но може да се съвременничиш. Съвътременен. Тоест, може да се менкаш вътре с него, с светлината, с така нареченото извънземно заземено и инвито посадено, което е като гост на пода в деня. Тоест, със самия Господ ти можеш да отиваш във всички пространства, във всички въжделения, във всички мечти на твоите приятели, на твоите близки, на твоите починали, на твоите бъдещи. И всички бъркаме в съвътременното, съвместното, съзидателното. Т.е. това е една обща програма на разума, която се съвършенства, съвътре се върши, съвършене. Т.е. при тези съвременни неща се съвърши. Това съвършенство се нарича съвременност. Т.е. догонвайки Бог, който се отдалечава всяка секунда от преди 2000 години и 12 години вече, се отдалечава от нас, защото се движи със скоростта на светлината, но това отдалечаване е приближаване към новия старт. То е самоосъзнаването, че ние сме гости на подъвдена и имаме щастието, имаме късмета, приблизително, когато сме благовестени от нашите бащи, вътре в нашите майки, приблизително се е случвало 1 към 1 милиард. Тото. И именно това избиване на един човек, на едно същество от 1 милиард, точно вие, точно аз, всички съвремени, да сме съвремени, т.е. да се менкаме с него. Той ни дава, ние му даваме. Нищо не се губи, нищо не се печели, но вървиме заедно, т.е. със светлината. Значи съвременен човек, съвременен разум е да вървим със светлината. Тази светлина ни дава науката, тази светлина ни дава, това съвременно нещо ни дава технологиите, това ни дава изкуството, това ни дава тази съвкупност от технологии и изкуство, което е страшно модерно в момента и наистина нещо съвременно, защото то ни дава толкова много познание в науката и в така съвременни технологии, съвременен са него вътременни. Съвременни, Боже мой, как за момент забравих какво значи съвременност и си го обясних още веднъж. И така, пожелавам ви да се вглъбявате. Това е единственото условие, с което ви задължава. Това условие го ползвайте. Да се самовглъбявате, да се астрализирате, т.е. да медитирате,
Може с отворени, затворени очи, може движики с кола, може би когато ядете или рисувате, медитирайте. Тоест, тази разменна монета съвременността не е пестете. Там не може да се хабите. Там е неизчерпаемо. И така, и аз, поставяйки се на камера, се опитах да бъда така, как да се кажа, толкова извънземен, заземенен, вито посъден, т.е. да се себе откривам чрез всичко това, което говоря и чувам, че го излъчвам акустично към вас. И вие забелязвате как сам се съвременничест, как се менкам, давам си и си се отдавам. И си себе отдавам към вас. Благодаря ви. Късно е, ще лягам след малко. Бъдете щастливи. Лека нощ!